чая, ти вървиш и се питаш, защо остават хиляди души от Христа. Нима слънцето е залязло и твоя живот. Нима Христос си отиде от твоя живот и така. Защо си пак с наведена глава и мисли си, това е краят, краят за теб? Не знаеш ли, че Исус те зове и казва нежно, Той на теб: обичам те. Не знаеш ли, че Исус те зове и казва нежно на теб: обичам те. Тази вечер хората трябва да знаят нещо. Една душа е по-скъпа от целия свят. Аз помолих моя Господ да видя душа как се спасява. Двама младежи. Не е важно имената им. Исус докосна сърцата им тази вечер. Знаете ли кога? Когато Исус каза: изберете между живота и смъртта. Те дойдоха за сълзи на очите. И усетих, казва, как Исус попипа сърцето ми. Усетих, че Исус ме викаше и аз не можах да устоя на думите. Това е радост за мене, дори със сълзи на очите тази вечер. Защото Исус се радва на небето. И аз мога да се радвам на тези младежи, че избраха живота тази вечер. А онези, които ни помислиха за луди, те оглупавяха. А тези, които оглупавяха заради Господа, Господ казва: те са мои. Тази вечер името им се записа в книгата на живота. Благославям ви. Не отказвайте на Божията покана, дори да не сте дошли тук отпреди. Брата каза: някой нямат смелостта да дойдат. Но запомни тази вечер, не лягай без Господа. Кажи му да дойде в твоя живот. Покани го. Кажи: Исусе, ако ти си реален, направи нещо тази вечер за мен, за да те почувствам, да усетя твоята бащинска милост. Остави на Господа да докосне сърцето ти тази вечер. Не се закоравявайте, когато Той ви говори. Исус ви обича. Исус хлопа на сърцето ти тази вечер. Не му отказва. Това носи изцеление в живота ти, в дома ти. Исус каза: ако се спасиш ти, ще се спаси целият ти дом. Не отказвай. Направи нещо тази вечер заради твоето дете, заради онези, които ги обичаш, защото Исус обича тебе. Амин, Боже мой, благодаря ти. Благодаря ти, Исусе. Подигни ти глава, изкупление наближава. Не уставай, но се бори за спасение. Ти плачи, нима слънцето е залязло и в твоя живот. Нима Христос си отиде от твоя живот, от твоя живот, от твоя живот.
Защо си пак с наведена глава? Мисли си, това е края за теб. Не знаеш ли, че Исус теб зове, обича те. Защо си пак с наведена глава? Мисли си, това е края за теб. Не знаеш ли, че Исус теб зове, обича те. Някои хора стоят очудени тази вечер. Защо плачем? Защото нашият плач ще се обърне тази вечер в радост да кажем амин на това слово. Исус каза, всяка сълза аз ще увърша. Плачещи тази вечер пред Господа, плачем, за да дойде благословението Божие в живота ни. Децата ни плачат, попитайте ги защо после плачат. Защото Господ е определил радост за тези деца. Те усещат милостта на Господа тази вечер. Ако то малките усещат, вярвам, че и големите го разбират и го усещат тази вечер. Охладнял